И още за последствията за България, ако кризата се задълбочи. Работодатели предупреждават, въпрос на месеци е българската икономика да забави растежа. Подробностите от Таня Илиева. Добър вечер. Добър вечер. Най-лошият сценарий – Грекзит – ще забави икономиката и то не само у нас, прогнозират работодатели. Дори и гърците да отстъпят за реформи, покупателната им способност ще падне, а родната индустрия се опасява, че ако износът към Гърция се срине, заедно с свиването на стокообмена с Русия и Украина, картината няма да е никак розова. У нас влизат около 3 милиарда лева годишно от търговията с южната ни съседка. Не на последно място са и опасенията, че родният туризъм ще пострада. Гърците са на второ място у нас по брой на гостите след румънците. Много българи, които работят в Гърция, пък ще трябва да се върнат в България, което ще се отрази и на безработицата у нас. Индустрията се опасява, че ако кризата на юг продължи дори само още няколко месеца, това неминуемо ще забави икономиката и у нас. Ние сега сме свидетели на ръст на заетостта у нас и спад на безработицата и ръст на брутния вътрешен продукт. Ако тази криза се разрази в най-острите си измерения, може да доведе до стопиране на тези ръстове у нас. Риск за банките с гръцко участие у нас няма. Това увери и премиерът Бойко Борисов в парламента. Тук би евентуално възникнал проблем, ако тръгнат да теглят парите от една банка в друга, в територията на България. Но, мисля, ако не създаваме ние някаква от глупост истерия, няма какво да се случи в България. От Вашингтон бившият финансов министър Симеон Дянков също коментира кризата. Ако банките в Гърция фалират, негативният ефект ще се усети до няколко седмици и без друго ограниченото фирмено кредитиране ще се свие още повече. Това ще се усети най-вече от малкия и среден бизнес. Според Дянков, подобен ефект ще се усети в дозина държави, сред които и България. Преди дни Standard & Poor's също предупредиха, че при фалит на Гърция българският кредитен рейтинг може да пострада. Ето защо един Грекзит не е добър и за България. Благодарим ти, Таня Илиева, за ефекта от кризата с гръцкия дълг.